Здравей! Казвам се Гергана Маркова и съм главен водещ на обучението в Марков колеж. Много пъти хората ме питат коя е съвременната, коя е най-устойчивата концепция за личностно развитие. И това е един доста добър въпрос във времето, в което живеем, с оглед на това, че в това време ние разполагаме с изключително много ресурси по темата как да работим със себе си. Аз лично разделям нещата в две категории. Когато човек усеща някакви лимити и дефицити в себе си и би искал да мине над тях, има два начина, по които да подходи. Единият е да влезе в дълбочина и да направи съществени промени в личността си, така че след това поведението му да се промени с лекота. Другия подход е, Стивън Кови го нарича, да вземеш аспирин. Тоест да промениш с някаква техника поведението си, така че да получиш краткосрочно други резултати. Само че във времето напред това отново ще се връща и връща и връща като дефицит и ограничение. Нещо, на което ние залагаме като концепция в обучението в Марков колеж и това, което аз лично считам за съвременна концепция в личностното развитие, е това човек устойчиво, хармонично и успоредно да развива своите четири интелигентности. За какво става въпрос? Какво представлява нашата личност? Това тяло. Аз ли съм? Ами да, то е част от мен, но то не е цялото мен. Тази емоция на удоволствие и на радост или на спокойствие, ентусиазъм, гняв, аз ли съм? Ами това е част от мен, но не е цялото мен. Или този ум, който върви пет изречения пред устата. Аз ли съм? То е част от мен, но не е цялото мен. Всъщност нашата личност има четири главни аспекта, за които вече специалистите в нашата област имаме консенсус за това кои са те. Всеки един от тези аспекти има своята интелигентност, която може да бъде развивана. Хайде да видим кои са те. Аз много обичам подредбата, която ги прави равнопоставени с може би едно малко изключение. И то е, че ако говорим за интелигентности, най-популярната интелигентност сред всички и първата, като дефинирана такава, е нашата умствена интелигентност. Тя носи, дори има честа да носи в заглавието си самия термин интелигентност, коефициент на интелигентност. Това е най-известната интелигентност, как тя касае нашия успех и щастие, защото в крайна сметка крайната цел на това ние да работим върху себе си, да се занимаваме с личностно развитие, защото искаме да бъдем по-успешни и терминално да бъдем по-щастливи в живота си, да живеем един пълноценен и щастлив живот. Първо, какво представлява, тъй като много хора имат така грешно разбиране с това какво представлява нашата умствена интелигентност. Ако интелигентността е нашето умение за самоосъзнаване и самоуправление и това да бъдем адекватни на ситуацията, умствената интелигентност означава, че ние имаме способността да управляваме нашия ум и всички негови характеристики. Памет, внимание, мислене, осмисляне. И така, умствената интелигентност много силно кореспондира както с успеха, така и с щастието ни. Много статистики са правени във времето, нали, за хората с различен коефициент на интелигентност, как това рефлектира на резултатите в живота им. И всички изследвания водят до това, че хората с по-голяма част от хората с по-висок коефициент на интелигентност, първо са по-здрави, второ споделят за по-високо щастие и трето нещо, което много силно касае нашия успех. Нашия ум е нашия инструмент за виждане на възможности. Виждането, осмисленето и възползването от тези възможности. Както казва Петър Марков, който е създател на Марков колеж, птичката на щастието каза всеки ден поне по 10 пъти на твоето рамо. Птичката на щастието като метафора на възможностите. И тук не е въпросът дали ще я хванем или не, въпросът е дали ще я видим, че е кацнала. И това, колкото и странно да звучи, е въпрос на нашата умствена интелигентност. И тук забележете, ако ние не видим птичката, ние нямаме свобода на избор. Видим ли я? Ние вече сме свободни от това дали да се възползваме или не от тази възможност. Но ако не я видим, ние нямаме тази свобода. И така, така че това е умствената интелигентност. Преди да стигна до един термин, който е станал изключително модерен в началото на 21 век, да дефинираме и една друга интелигентност. Тялото, като аспект от нашата личност, то има също своята интелигентност. Така, сравнително единодушна е така професионалната ни общност за това да я означаваме по този начин. Като какво означава физическата интелигентност? Ами, аналогично на умствената, това е нашата способност да имаме разбиране какво се случва с нашето тяло и да можем да управляваме тялото си. Тук влиза страшно много неща.
от нашата двигателна култура, през културата ни на хранене, културата ни на сексуалната ни култура, хигиената ни култура, всичко, което касае успешното удовлетворяване на потребностите на това тяло. Ключов термин за нас в колежа е жизненият тонус или кондицията, в която е нашето тяло тук и сега в момента. Енергията, с която разполагаме. Как това определя щастието ни? След малко ще поговоря, като дефинирам и другите интелигентности. Но вече за успеха, може би сами може да се сетите, че в крайна сметка аз може да имам много брилянтни идеи, обаче ако нямам енергията, с която да реализирам тези идеи, ако нямам устойчивостта във времето да бъда постоянен в реализирането на тези идеи, няма никакво значение колко добри са те. И така, стигаме до следващия аспект, емоциите, или нещо, което е изключително модерно като тема, нашата емоционална интелигентност. Какво представлява тя? От една страна, емоционалната интелигентност е нашето умение да разбираме какво се случва в нашата емоционалност и да можем да управляваме емоциите си. Щастието в крайна сметка не е в това, което се случва, в начина, по който ние го преживяваме. И всъщност това, доколко успешно и устойчиво можем да управляваме нашите емоции, в крайна сметка зависи от това как преживяваме този живот и колко сме щастливи. Това е първият аспект на емоционалната интелигентност, който касае нашия вътрешен свят. Само че, както казва Аристотел, човекът е социално животно. Въпрос на емоционална интелигентност също е и качеството на взаимодействието ни с другите хора. Тоест от нашата емоционална интелигентност зависи контакта ни с другите хора. Доколко ние можем да се разбираме с тях, доколко изграждаме доверие, как управляваме взаимоотношенията. Дори лидерството и управлението на хората, за тези от вас, които са по-амбициозни, е важно да разбирате, че над 70% от резултатите ни в лидерството зависи от нашата собствена емоционална интелигентност. Щастието, казахме. Успехът също през лидерството и през взаимоотношенията. Това, което изследванията показват, е, че емоционалната интелигентност може три пъти по-точно да предвиди успеха, отколкото умствената ни интелигентност. И така, какво постави точно в центъра? Четвъртият аспект от нашата личност. И кой е той? Тялото е нещо, което е осезаемо. То може да бъде пипнато. Емоциите осезаеми и се разбира се, че са осезаеми. Ума. Ние знаем какво е ума, познаваме добре този аспект от себе си. Живейки в западната цивилизация, ние сме учени от деца да мислим и да анализираме. Има обаче един невидим капитан на нашата личност, един доста тих капитан на нашата личност и това е нашия дух. Дух, духа и неговата духовна интелигентност. Сега, преди да си помислите нещо така в посока на духовната академия, нещо религиозно или нещо друго, да кажа какво представлява духа като аспект на нашата личност. Ще го обясна през две неща. Първо, каква е неговата функция за нашия живот, защото ясно е тялото, емоциите и ума, е ясно каква е тяхната функция. Какво представлява духа, защо природата ни е дала такъв аспект от личността? Духът е нашия барометър за добро и зло. Тоест, духът е мястото в личността ни, където от една страна се изгражда ценностната ни система, от друга страна нашата морална система. И духът има функцията за това с един тих и незаблежим глас да ни движи, нали, да бъде нашия барометър за добро и зло. Всеки един от аспектите има своята функция в нашия живот, има и своите потребности. Каква е потребността на духа? Всеки един здраво роден човек от един момент нататък в живота си има една много ключова потребност и тя е потребността на духа. Неговата потребност е смисълът. Кой го нарича to leave a legacy, да оставиш наследство, да оставиш нещо след себе си, да е имало смисъл от теб, живеейки на тази земя. И така, четирите аспекта на нашата личност, със своите потребности, доколко успешно удовлетворяваме тези потребности на четирите аспекти от нашата личност, в много голяма степен зависи усещането ни за пълноценен и щастлив живот. Това да развиваме четирите интелигентности, от една страна означава, че ние ще бъдем все по-успешни в това да удовлетворяваме потребностите на различните ни аспекти. От друга страна, да постигаме по-добри резултати. И така, няколко неща още тук в тази концепция, защото следващите видеа ще посветим на това как да развиваме всяка една от тях. Няколко принципа тук. Първо, това нещо, ние в колежа го наричаме концепцията за цялостната личност. Личност. Имаме един много термин, който използваме и това е интегритетът. Какво означава това?
Това означава, че тези четири аспекта от нашата личност са неразривно свързани. Медицината още преди 30-40 години заговори за така наречената психосоматична зависимост. Т.е. зависимостта на тялото и емоциите. При промяна в едното, веднага има промяна и в другото. Но всъщност ние можем да говорим с така наречената психосоматична, интелектуално-духовна зависимост в нашата личност. При промяна във всяко едно от тях има промяна в другите. И тук един основен принцип. Нашето истинско ниво е най-ниското ни ниво. Примерно, представете си, аз може да имам брилянтни идеи. Те могат да носят много смисъл на мен и на останалите хора. Но програма изключително добре емоцията си. Но ако аз не съм болна и нямам енергията да бъда тук, всичко това губи смисъл. Като аз го показвам през тялото, защото то е най-видимото, но ако се замислим, представете си, че един човек не изживява дадена дейност като смислена. Той може да е много здрав, може да управлява емоциите си, може да има брилянтни идеи, да вижда възможностите си, но ако не вижда смисъл, той рано или късно ще спре да прави това, което прави. Или това ще повлияе на неговите емоции, на желанието му изобщо да вижда възможностите, в крайна сметка дори може и енергията да му пада близики в дадена сфера и така. Така че съвременната концепция за личностно развитие какво означава? Първо означава да работим в дълбочина за интелигентностите, а не да пием аспирини и да решаваме временно въпросите. Дали, с нашата личност и с начина по който живеем, чувстваме си и постигаме резултати. Защото променяйки из дълбочина, работейки върху тези интелигентности, след това в правенето нещата са леки. Нали, тук нещо друго, което като концепция е съм, правя, имам. За да имаме повече или по-добри неща от тези, които искаме, трябва да променим нещо в правенето. Но за да направим устойчива промяна в правенето, трябва да променим нещо в личността си. И ето това е отговор на въпроса. Така че това е първото нещо, което за нас е в съвременната концепция, да работим в дълбочина със себе си. Второто нещо е, че ако искаме да бъдем наистина устойчиви в резултатите, които постигаме в личен и професионален план, трябва да работим успоредно по четирите интелигентности. Защо? Защото най-ниското ниво е истинското ни ниво. И така, че интегритета между отделните аспекти в нашата личност е нещото, което седи в основата на съвременната концепция за личностно развитие. И така, очаквайте следващото клипче, следващата сряда, а до тогава помислете по отношение на вашето колело, на вашия интегритет, на вашата цялост.